Здравейте, аз съм Кико Йовев, основател съм на WebSEO.com, занимаваме се с маркетинг ние и в това видео ще споделя няколко неща за статистиката. Напоследък се занимавам с статистика, защото тези умения подобряват маркетинга, който правим за нашите партньори, тъй като работим с много данни, особено пък при по-големи клиенти. И когато имаме повече данни, умението да боравим правилно с тях е изключително ценно. Както от математическа гледна точка, така и от психологическа, да знаем какво означават тези данни. Не просто да настроим механично някаква кампания и да гледаме какво става и да сложим съответните линкове и конверсии, и, примерно и пиксели, и тракинг кодове и какви ли не неща. Сега. Днес ще си говорим за езитора, за хвърляне на монети, а също така и за времето. Ще се занимаваме с игра на вероятности. И сега представете си следната ситуация. Опитваме се чрез теорията на вероятностите, чрез хвърляне на монета, да познаем какво ще бъде времето. Какво ще бъде времето? И сме хвърлили примерно два пъти монетата, като ако се падне ези, ще бъде слънчево, ако се падне тора, ще вали сняг. Хвърлили сме два пъти монетата и се е паднало два пъти ези, т.е. два пъти да бъде слънчево, и ние сме взели сме това решение, че ще бъде слънчево. Също така, вижте на къде се разклонява сега логиката. Трябва да хвърлим втори път монетата. И при нашето хвърляне на ези ще бъде ветровито, а на тора няма да бъде ветровито. И се е паднало пак два пъти ези, че ще бъде ветровито. И според нас вероятността да бъде слънчево и ветровито е 100%, защото ние при двете вероятности сме събрали 100%. Нали? Първият път, като хвърлихме монета 100% и вторият път пак 100%. Обаче на следващия ден излизаме навънка и се оказва, че времето, че първо вали сняг и второ, че е такова сухо. Нали? Вали сняг, но няма вятър. Тоест, прогнозата ни абсолютно бива разнищена. Бива разнищена. И сега, защо се получава това? Защото първо, нашите прогнози те не са обосновани на никакви данни. Тоест, в случая, без значение колко пъти ние ще хвърлим монетата, защото някой може да каже, да, но ти си хвърля монетата само два пъти и от това не може да се събере статистика. Окей, да хвърлим тая монета 200 000 пъти. Ще се получи следната дистрибуция. Ще се получи, че около 50% от хвърленията ще бъдат тези и около 50% от хвърленията ще бъдат тора и за двете хипотези. Но това, че ези или че е тора, няма никакво отношение към качеството на нашата прогноза. Това е една празна вероятност, която всъщност не лежи на истински данни. Това е опит за пророчество. И много пъти в маркетинга забелязвам го и при колеги, и аз съм го правил в миналото. И сега при някои кампании, при които не сме успели да установим веднага в началото потребителската персона, идеалния профил на идеалния купувач, ние стреляме в тъмното, за да видим коя потребителска група ще реагира. Но тук количеството на данните не е толкова значение, колкото тяхното качество. И за това, при нашите рекламни кампании, когато ние тестваме, трябва да си поставим един лимит. Първо да си кажем, окей, ако се съберат данни за 10 000 човека или за 20 000 човека и тези данни, ако през тях се вижда, че тези данни не носят качеството, което на мен ми е необходимо, за да постигна възвръщаемост на инвестицията за клиента, за партньора, в такъв случай ще опитам нещо ново. Защото иначе другият вариант би бил да правим едно и също и да си ударим главата в стената и да не постигаме никакъв нов резултат. А пък това е загуба на енергия и загуба на време. Нали Айнщайн беше казал някога, че този, който очаква да постигне нов резултат, вършейки
едно и също нещо, той е глупак. Това е дефиницията на Айнщайн. Тъй, че нека да не бъдем глупаци, нека да бъдем умни, нека да работим правилно с числата и с статистиката. И нека да постигаме по-висока възвръщаемост за нашите клиенти. Имайте предвид количествените и качествените данни при вашия маркетинг. Те са изключително важни и ако не сте запознати с основите на статистиката и на психологията, дори да познавате изключително добре механиката на рекламните инструменти, например на Facebook рекламната платформа, на Google рекламната платформа, може Bing да ползвате търсачката, може да ползвате имейл кампании, лендинг страници, какво ли не. Но ако вие не познавате тези основни механизми, ще ви бъде изключително трудно да правите устойчиви кампании. Това е което исках да споделя. Впрочем, в устойчивите кампании има изключително тънки неща. Включително теория на цветовете, разположение на бутончетата, въздействащи текстове, промоции, момента с спешността, момента с ограниченото количество на продукта, момента с достъпността на продукта, с социалния престиж на продукта, с пугаването на егото на купувача и какви ли не неща. Като тези неща правилно приложени, те се акумулират и спомагат за постигането на един по-висок резултат, който в крайна сметка е целта, нали? Така, това е което исках да споделя днес с вас и ви благодаря за вниманието. И нека ви задам един конкретен въпрос. Кой беше последният случай, в който вие стреляхте на сляпо и колко време ви беше необходимо, за да осъзнаете, че това стреляне на сляпо не ви носи резултат? Има ли сте случаи, в които вие сте стреляли на сляпо и имало изключително голяма възвръщаемост? Защото аз съм имал и двата случая. И двата случая. Стреляне на сляпо, при което, нали, ние се опитваме да разберем коя е аудиторията, след като не сме успели да установим с писане на потребителска персона. Имали сме случаи с изключително ниска възвръщаемост и случаи с огромна възвръщаемост, направо гигантска. Представете си примерно 30 пъти възвръщаемост, нали, на едно вложено левче, 30 левчета, нали, нещо е такова. Така, споделете вашия опит и нека се обогатим взаимно. Благодаря ви отново за вниманието и аз съм Кико Йовев от WebSEO, маркетинг, Web Design, такива готини неща, лого дизайн. Ако има нещо, ние сме на линия. Абонирайте се, споделяйте и до нови срещи!